Тази сутрин продължава с още теми в предаването. Сега ще говорим за лятото, туризма и за това по какъв начин като антикризисни мерки може да бъде стимулиран и спасен сектора. Преди това обаче, при какви условия ще бъдат настанявани учениците, които ще ходят на море със специалните ваучери? Отпуснати от Образователното министерство, Десислава Генева е в една от базите, които пък се подготвят да посрещнат децата. Казваме и добро утро. Добро утро. Намирам се в хотел в Слънчев бряг. Наистина това е една от базите, които посрещат ученици. Искам да ви покажа първо една от стаите, в които те ще бъдат настанени. Вътре във всяка стая има по две легла, а по принцип, по наредба, трябва да има не повече от 4 деца в стая. Само че тук са апартаменти с по 2 и по 3 стаи. Съответно, тук става дума за 2 стаи с един общ санитарен възел. В момента тук също има деца, ученици, които са от други държави. Разбрах, че са от Украина, Сърбия, Македония. И в момента дори аниматор изписва на дъска различните активности, които те ще изпълняват по часове. Тук в момента е и управителят на хотела, Олга Дерминджиева. Здравейте, госпожо Дерминджиева. 500 лева на дете. Достатъчно ли е? Това е сумата, която ще бъде в пакета за едно дете. Смятам, че абсолютно е достатъчно, тъй като самия пакет включва изхранване, настаняване и също така допълнителни мероприятия, екскурзии плюс транспорт. Нека да се разходим из хотела и да покажем какво друго ще имат децата тук, освен активностите, които виждате в момента. Аниматора изписва на дъската. Какви са децата при вас в този момент? В момента имаме почиващи деца от Украина. Преди няколко дни сме изпратили доста голяма група от Сърбия, Македония, българи. Какъв процент от базата ви е заета? Ами в момента мога да кажа, че е нисък процент, но утре се надявам да процента да се увеличи поне до 30%. Кандидатствате ли по програмата отново заедно? Да, кандидатстваме по програмата. Много туроператори се свързаха с мен и поискаха оферти за почивка в нашия хотел. Видяхте вече, че тук има басейн със спасител, има и сцена за концерти, а тук отвън се хранят децата. Тук се хранят децата. Това е нашата рецепция, където ги настаняваме и обслужваме. Казахте, че има и затворен ресторант, в случай, че е студено. Да, абсолютно. Имаме затворена част на ресторанта с 100 места, където можем да ги храним при лоши условия, метеорологични. Да. Какво друго трябва да има за децата? За децата най-вече е необходимо да има абсолютно целия спектър на развлеченията. Имаме спортна площадка, където... Тук има игрище за футбол. Да, игрище за футбол, то е мултифункционално. Също така имаме и волейболна мрежа, която им слагаме. Тук отпред се намира една също мултифункционална площадка, която... Лятно кино. Лятно кино. И също така тук децата провеждат различни танцувални мероприятия, хореографически колективи идват и упражняват своите умения. Тук е и туроператор Евелина Пулева. Госпожо Пулева, проявяват ли интерес хотелерите в Слънчев бряг, защото тази програма е насочена специално за тях? Разбира се, че проявяват интерес. Всички чакаха момент, в който да могат поне да започнат да работят. И аз мисля, че това е едно чудесно предложение, за да можете да от някъде да започнат. 500 лева на дете според вас достатъчни ли са? Достатъчни са. Смятам, че в тези пари ще се покрият всички разходи. По-скоро идеята е да се конкурираме на идейно, на творческо ниво, на ниво, което да изисква уъркшоп за децата, екскурзионни програми, посещения на музеи, атракции, които ще ни предложи хотела, неговата анимация да се възползваме. Да, смятам, че в тези пари ще се побере един туроператор. От кога могат да започнат реално децата да почиват? От момента, в който директорът, тъй като бенефициент по тази програма е, знаеме, директорите на училищата в лицето на директора. В момента, в който директора одобри оферта, мотивира своето одобрение и определи кой ще пътува с децата, програмата може да се изпълнява, ако бъде одобрена, разбира се, от комисията към Министерство на образованието. С крайния срок, понеже до края на юли?
Да, крайен срок е до 31 юли. Да. Ако тези средства не бъдат оползотворени, ще се продължи програмата. Да, ще могат отново да кандидатстват. Само да ви кажа, че Министерството на образованието има бази, които са по морето, по Южното Черноморие, те са 8. Те също ще могат на по-късен етап да кандидатстват по програмата отново заедно. В очакване на учениците и техните учители, част от които може би ще успеят да си починат в подобна обстановка,